Книга на пророк Захария. Глава 1. На 8-я месец през втората година на Дария биде слово Господне към пророк Захария, син Варахиев, син Адов. Разгневи се Господ на бащите ви с голям гняв. Затова кажи им, тъй казва Господ Савоот. Обърнете се към мене, казва Господ Савоот, и аз ще се обърна към вас, казва Господ Савоот. Не бъдете като бащите си, към които се провикваха предишните пророци, думайки, тъй казва Господ Савоот, обърнете се от лошите си пътища и от лошите си дела. Но те не слушаха и не ми дадоха внимание, казва Господ. Бащите ви, де са, па и пророците ще живеят ли вечно? Но думите ми и наредбите ми, които заповядах на моите раби пророците, нима не постигнаха бащите ви. И те се обръщаха и казваха, както определи Господ Савоот, да постъпва с нас по нашите пътища и по делата ни, тъй и постъпи с нас. На 24-я ден, от 11-я месец, това е месец Шеват, през втората година на Дария, биде слово Господне към пророк Захария, син Варахиев, Адов син. Видях през нощта, ето, един мъж на Ришкон стои между мирти, които бяха в гъбнатината, а отзаде му рижи, сиви и бели коне. И рекох, кои са те, господине мой? И рече ми ангелът, който говореше с мене, ще ти покажа, кои са те. И отговори мъжът, който стоеше между миртите, и рече, това са уния, които Господ прати да обикалят земята. И те отговаряха на ангела Господен, който стоеше между миртите, и рекоха, обиколихме земята, и ето цялата земя е населена и спокойна. И отговори ангелът Господен и рече, Господи Вседържителю, до кога няма да се смилиш над Йерусалим и над градовете Юдини, на които ти се гневиш ето вече 70 години? Тогава в отговор на ангела, който говореше с мене, изрече Господ слова благи, слова утешителни, и рече ми ангелът, който говореше с мене, провъзгласи и кажи, тъй казва Господ Савоот, поревнувах аз за Йерусалим и за Сион с голяма ревност и с голямо негодувание негодувам против народите, които живеят в покой, защото когато аз се малко разгневих, те усилиха злото. Затова тъй казва Господ, аз се обръщам към Йерусалим с милосърдие, в него ще се съгради моя дом, казва Господ Савоот, и земемерна връв ще се протегне по Йерусалим. Още провъзгласи и кажи, тъй казва Господ Савоот, отново градовете ми ще се препълнят с блага, и Господ ще утеши Сион, и пак ще избере Йерусалим. И повдигнах очите си и видях ето 4 рога, и рекох на ангела, който говореше с мене, какво е това? Той ми отговори, това са роговете, които разпръснаха Юда, Израиля и Йерусалим. После Господ ми показа 4 работника и рекох, какво отиват да правят те? Той ми каза тъй, ония рогове разпръснаха Юда, тъй, че никой не може да подигне главата си, а тия дойдоха да ги изплашат, да отбият роговете на народите, които повдигнаха рога си против земята на Юда, за да я разпръснат. Глава 2. Пак повдигнах очи и видях, ето един мъж, който имаше в ръка земемерна връв. Аз попитах, къде отиваш? Той ми рече, да измеря Йерусалим, за да видя каква му е ширината и каква му е дължината. И ето ангелът, който говореше с мен, излиза, а друг ангел идеше насреща му, и той рече на тогова, иди по-скоро, кажи на тоя момък, Йерусалим ще засели околностите поради многото човеци и добитък в него. И аз ще му бъда, казва Господ, огнена стена около него, и ще се прославя всред него. Да, бягайте от северната страна, казва Господ, защото аз ви разпилях по 4 ветрове небесни, казва Господ. Спасявай се, Сионе, който живееш у дъщерята Вавилонова, защото тъй казва Господ Савоот, който ме прати за слава при народите, що ви грабеха. Който се допира до вас, допира се до зеницата на окото ми. И ето, аз ще дигна ръката си против тях, и те ще станат плячка на рабите си,
тогава ще познаете, че Господ Саваот ме е пратил. Ликувай и весели се, дъщеря Сионова, защото ето аз ще дойда и ще се поселя посред тебе, казва Господ. И ще прибегнат към Господа много народи в оня ден, и ще станат Негов народ, и Той ще се посели посред тебе, и ще узнаеш, че Господ Саваот ме е пратил при тебе. Тогава Господ ще вземе във владение Юда, своя дял на Светата земя, и пак ще избере Йерусалим. Да мълчи всяка плът пред лицето на Господа, защото Той става от святото си живелище. Глава 3. И ми показа Той Исуса, великия Иерей, който стоеше пред ангела Господен, и Сатаната, който стоеше отдясно нему, за да му противодейства. И рече Господ на Сатаната: Господа ти забрани, Сатано, да ти забрани Господ, който е избрал Йерусалим. Не ли той главня изтеглен от огън? А Иисус бе облечен в оплескани дрехи и стоеше пред ангела, който отговаряше, и на уния, които стояха пред него, рече тъй: Съблечете от него оплесканите дрехи, а на самия него рече: Виж, снех от тебе вината ти и те обличам в дрехи тържествени. След това рече: Наложете на главата му чист кидар. И наложиха му на главата чист кидар и го облякоха в дреха, а ангелът Господен стоеше. И засвидетелства ангелът Господен и рече на Исуса: Тъй казва Господ Саваот: Ако ходиш по моите пътища и бъдеш на стражата ми, ще съдиш моя дом и ще наглеждаш дворовете ми, аз ще ти дам да ходиш между тия, които стоят тука. И слушай обаче, Исусе, велики Иерей, оти и събратята ти, които стоят пред тебе, мъже знатни, ето аз довеждам моя раб, младочката. Защото ето оня камък, който аз полагам пред Иисуса. На тоя един камък има 7 очи. Ето аз ще издялам на него начертанието му, казва Господ Саваот, и ще изгладя греха на тая земя в един ден. В оня ден, казва Господ Саваот, ще каните един други го под лозята и под смоковницата. Глава 4. И върна се оня ангел, който говори с мен и ме разбуди, както разбуждат човека от сън. И ми рече той: Какво виждаш? И отговорих: Виждам, ето, светилник, цял от злато и чашки за елей върху му, и 7 кандилца на него, и по 7 цеви на кандило, които са върху му, и 2 маслини на него, едната отляво на чашката, другата отдясно. И отговорих и рекох на ангела, който говореше с мене: Какво е това, господине мой? И ангелът, който говореше с мене, отговори и ми рече: Не знаеш ли какво е това? И рекох: Не зная, господине мой. Тогава той отговори и ми рече тъй: Това е словото на Господа към Зоровавеля, което казва: Не с воинство и не с сила, а с моя дух, казва Господ Саваот. Коя си ти, планино голяма, пред Зоровавеля? Ти си равнина, и ще изнесе той крайъгълния камък при шумни викове благодат, благодат върху него. И биде към мене слово Господне. Ръцете на Зоровавеля туриха основата на тоя дом, неговите ръце ще го извършат, и ще познаеш, че Господ Саваот ме е пратил при вас. Защото кой може да смята тоя ден за маловажен, когато радостно гледат на строителния отвес в ръцете на Зоровавеля, уния 7, това са очите на Господа, които обхващат с поглед цяла земя. Тогава отговорих и му рекох: Що значат уния 2 маслини отдясно на светилника и отляво нему? И пак почнах да говоря и му рекох: Що значат 2 маслинени клона, които през 2 златни тръбички изливат от себе си злато? И ми рече той: Не знаеш ли, що е това? Отговорих: Не зная, господине мой. И рече той: Това са 2 помазани селей, които престоят пред Господа на цялата земя. Глава 5. И пак повдигнах очи и видях, ето хвърчи свитък. И ми рече той: Какво виждаш? Отговорих: Виждам свитък да хвърчи. Дължината му е 20 лакти, а ширината му е 10 лакти. Той ми рече: Това е проклятието, което излиза по лицето на цяла земя, защото всеки, който краде,
ще бъде изтребен, както е написано на едната страна, и всеки, който се кълне лъжовно, ще бъде изтребен, както е написано на другата страна. Аз го напратих, казва Господ, и то ще влезе в дума на крадеца и в дума на оногова, който лъжливо се кълне в мое име, и ще остане в дома му и ще изтреби него, дърветата му и камъните му. И влезе ангелът, който говореше с мен, и ми рече: дигни още очите си и погледни, що е това, дето излиза. А когато аз казах: какво е това? Той отговори: това, което излиза, е ефа. И рече: това е образът им по цяла земя. И ето, един къс олово се издигна, и там седеше една жена посред ефата. И рече той: тая жена е самото нечестие. И я хвърли всред ефата, а на отвора й хвърли оловения къс. И вдигнах очите си и видях, ето, появиха се две жени, и вятър имаше в крилата им, и крила имаха те, като крила на щъркел, и вдигнаха те ефата, и поднесоха между земята и небето. И рекох аз на ангела, който говореше с мене: къде носят тая ефа? Тогава той ми рече: за да съградят за нея дом в земята Сенаар, и кога бъде всичко приготвено, тя ще се постави там на своята основа. Глава 6. И пак вдигнах очите си и виждам, ето, четири колесници излизат из прохода между две планини, а тия планини бяха медни планини. В първата колесница конете бяха рижи, във втората колесница черни, в третата колесница конете бяха бели, а в четвъртата колесница сиви, силни. И като заговорих, аз рекох на ангела, който говореше с мене: какво е това, господине мой? Отговори ангелът и ми рече: това са четирите небесни духа, които излизат да предстоят пред Господа на цялата земя. Враните коне там излизат към северна страна, и белите вървят след тях, а сивите отиват към южна страна. И силните излязоха и се впуснаха да преминат земята, и той рече: идете, преминете земята, и те преминаха земята. Тогава той ме повика и ми рече тъй: виж, излезлите за северната страна успокоиха духа ми против северната земя. И биде слово Господне към мене: вземи от дошлите от плена, от Хелдая, от Товия и от Едая, и иди в същия ден, иди в дома на Йосия, син Сафониев, дето те пристигнаха от Вавилон. Вземи от тях сребро и злато и направи венци, и тури ги на главата на Иисуса, син Йоседеков, велик Иерей. И му кажи: тъй казва Господ Савоот: ето мъж, името му е Младочка, той ще израсте от корена си и ще създаде храм Господен. Той ще създаде храм Господен и ще получи слава, ще седне на престола си и ще бъде владетел, ще бъде и свещеник на престола си, и съгласие за мир ще има между единия и другия. А оние венци ще бъдат за Хелема и Товия, за Иеда и Хена, син Сафониев, за спомен в храма Господен. И отдалеч ще дойдат и ще участват в постройката на храма Господен, и вие ще познаете, че Господ Савоот ме е пратил при вас, и това ще стане, ако усърдно слушате гласа на вашия Господ Бог. Глава 7. През четвъртата година на цар Дария, биде слово Господне към Захария на четвъртия ден от деветия месец, Хаслев, когато Ветрил прати Сарецера и Регем Мелеха и спътниците му да се помолят пред лицето на Господа и да попитат свещениците, които са в дума на Господа Савоота, и пророците, думайки: да плача ли в петия месец и да постели, както това правих вече много години? И биде към мене слово на Господа Савоота: кажи на целия народ от тая земя и на свещениците тъй: когато вие постихте и плакахте в петия и седмия месец, и то цели 70 години, за мене ли постихте, за мене ли? И кога ядете и пиете, не за себе си ли ядете, и не за себе си ли пиете? Нали същите думи прогласяваше Господ чрез предишните пророци, когато Йерусалим бе още населен и спокоен, и градовете около него, южната страна и низината бяха населени?
и биде слово Господне към Захария. Тъй говори тогава Господ Саваот: извършвайте съд праведен, изтрувайте милост и състрадание всеки към брата си, вдовици и сираци, пришелеци и сиромах не притеснявайте, и зло един против други го не мислете в сърцата си. Но те не искаха да внимават, отвърнаха се от мене, и ушите си запушиха, за да не чуват, и сърцето си вкамениха, за да не чуват закона и думите, които пращаше Господ Саваот чрез своя дух, през предишните пророци. Затова ги постигна големия гняв на Господа Саваота. И както аз виках, а те не чуваха, тъй и те викаха, пък аз не чувах, казва Господ Саваот. И аз ги разпръснах по всички народи, които те не знаеха, и тая земя запустя подир тях, тъй че никой не ходеше по нея, нито напред, нито назад, и те обърнаха в пустиня желаната страна. Глава 8. И биде слово от Господа Саваота. Тъй казва Господ Саваот: възревнувах за Сиона с голяма ревност и с голям гняв възревнувах за него. Тъй казва Господ: ще се обърна към Сион и ще живея в Йерусалим, и ще се нарича Йерусалим град на истината и планината на Господа Саваота планина на светинята. Тъй казва Господ Саваот: пак старци и бабички ще седат по улиците в Йерусалим, всеки стояга в ръка поради дълбока старост, и улиците на този град ще се напълнят с момчета и момичета, които ще играят по улиците му. Тъй казва Господ Саваот: ако това в очите на останалия народ ще се покаже чудно в тия дни, нима то е чудно и в моите очи, казва Господ Саваот. Тъй казва Господ Саваот: ето, аз ще спася моя народ от източната страна и от страната на Заник слънце, ще ги доведа, и те ще живеят в Йерусалим и ще бъдат мой народ, и аз ще бъда техен Бог в истина и правда. Тъй казва Господ Саваот: укрепете ръцете си вие, които чувате сега тия думи от устата на пророците, които бяха при основаването дома на Господа Саваота, за да се съгради храмът, защото преди уния дни нямаше заплата за човека, нито награда за труда на животните, нито за дохождащия, нито за отиващия имаше спокойствие от врага, и допущах аз всеки човек да враждува против други го. А сега за остатък от този народ аз не съм такъв, както в по-напрежни дни, казва Господ Саваот, защото сеитбата ще бъде в мир, лозата ще даде плода си, земята ще даде произведенията си, и небесата ще дават русата си, и всичко това ще предам във владение на останалия тоя народ. И тъй както вие, доме Юдин и доме Израилев, бяхте проклятие между народите, тъй аз ще ви спася, и вие ще бъдете благословени. Не бойте се, нека се укрепят ръцете ви. Защото тъй казва Господ Саваот: както бях определил да ви накажа, когато вашите бащи ме прогневяваха, казва Господ Саваот, и не отмених, тъй пак аз определих в тия дни да сторя добро на Йерусалим и на дома Юдин. Не бойте се. Ето делата, които вие трябва да вършите. Говорете истина един другиму, праведно и миролюбиво съдете при портите си. Никой от вас да не мисли в сърце си зло против ближния си, и лъжлива клетва не обичайте, защото всичко това аз мразя, казва Господ. И биде към мене слово от Господа Саваота. Тъй казва Господ Саваот: постът на четвъртия месец, постът на петия, постът на седмия и постът на десетия ще стане за дома Юдин радост и весело тържество, само обичайте истина и мир. Тъй казва Господ Саваот: още ще дохождат народи и жители от много градове, и ще отидат жителите на един град при жителите на друг град и ще кажат: да идем да се молим пред лицето на Господа и да потърсим Господа Саваота, и всеки ще каже: ще ида и аз. И ще дохождат много племена и силни народи, за да търсят Господа Саваота в Йерусалим и да се помолят пред лицето на Господа. Тъй казва Господ Саваот: в уния дни ще се уловят 10 души от всички разноязични народи, ще се уловят за полата на юдеянин и ще казват: ние ще дойдем с тебе, защото чухме, че Бог е с вас.
Глава 9. Пророческото слово на Господа е против земята Хадрах и над Дамаск, то ще се спре, защото окото Господне е върху всички човеци, както и върху всички колена Израилеви, и върху Емат, съседен с него, върху Тир и Сидон, защото твърде са се ухитрили. И направи си Тир крепост, натрупа сребро като прах и злато като улична кал. Ето Господ ще го направи беден и ще съкруши силата му в морето, и сам ще бъде изтребен с огън. Тогава ще види Аскалон и ще се ужаси, Газа и ще затрепери силно, и Екрон, защото ще се засрами надеждата му, няма да има цар в Газа, и Аскалон няма да се насели. Чуждо племе ще живее в Азот, и аз ще унищожа високомерието на филистимци. Ще изтегля кръвта от устата му и мърсотиите от зъбите му, и той ще се падне на нашия бог, и ще бъде като хилядоначалник в Юда, и Екрон ще бъде като Евусея. Ще разположа стан в моя дом срещу войската, срещу уния, които преминават напред и назад, и няма вече да дохожда притеснител, защото сега аз ще гледам на това с моите очи. Ликуви от радост, дъще Сионова, тържествувай, дъще Йерусалимова. Ето, твой цар иде при тебе, праведен и спасяващ, кротък, въседнал на ослица и на младо осле син на потяремница. Тогава ще изтребе колесниците у Ефрема и конете в Йерусалим, и ще бъде счупен военният лък, и той ще възвести мир на народите, и владичеството му ще бъде от море до море и от реката до земните краища. А колкото за тебе, Израилю, заради кръвта на завета ти, аз ще освободя твоите затворници от рова, в който няма вода. Връщайте се в крепостта, вие, пленници, които се надявате, каквото сега възвестявам, ще ти дам двойно, защото като лък ще изопна за себе си Юда, и ще напълне лъка с Ефрема, и ще подигна синовете ти Сионе против твоите синове Йонио, и ще направя тебе ратоборски меч. Ще се яви над тях Господ, и като светкавица ще изхвъркне стрелата му, ще загърми Господ Бог с тръба и ще върви в южни бури. Тогава Савот ще ги брани, и те ще изтребват и ще тъпчат прашните камъни, ще пият и ще шумят като от вино, и ще се напълнят като жертвени чаши, както ъглите на жертвеника. И ще ги спаси техният Господ Бог, в оня ден като стадо от своя народ, защото като камъни на корона те ще заблестят на земята му. О, колко е голяма благостта му и каква е красотата му! Житото ще удушеви езика на момците и виното – момите. Глава 10. Искайте от Господа дъжд във време благоприятно. Господ ще блесне със светкавица и ще ви даде обилен дъжд, всеки му злак на нива. Защото терафимите говорят празни приказки, и гледачите виждат лъжливото и разказват лъжливи сънища, те отишават с празни приказки, затова се лутат като овци, търпят неволя, защото нямат пастир. Против пастирите се разпали гневът ми, и козлите аз ще накажа, защото ще споходи Господ Савот стадото си, дума Юдин, и ще ги постави като славния си кон на бой. От него ще бъде крайъгълният камък, от него гвоздият, от него лъкът за бой. От него ще излязат всички народоуправници, и те ще бъдат като юнаци, които тъпчат враговете на война, като улична кал, и ще се сражават, понеже Господ е с тях, и ще посрамят ездачите на коне. Ще укрепя дома Юдин, и ще спася дома Йосифов, и ще ги върна, защото аз се смилих на тях, и те ще бъдат, като да не съм ги оставил, защото аз съм техният Господ Бог, и ще ги чуя. Като юнак ще бъде Ефрем. Ще се развесели сърцето им като от вино, и ще видят това синовете им, и ще се зарадват, във възторг ще бъде сърцето им у Господа. Ще им дам знак и ще ги събера, защото аз ги изкупих. Те ще бъдат също тъй многобройни, както попреди. Ще ги разселя между народите и в далечни страни. Те ще си спомнят за мене и ще живеят с децата си и ще се върнат. Ще ги върна от земята египетска и от Асирия ще ги събера. Ще ги доведа в земята Галаадска и на Ливан. И няма да стигне място за тях. Ще премине злото по морето и ще порази морските вълни.
ще пресъхнат всички дълбочини на реката и ще се смири гордостта на Асура, и скиптърът ще бъде отнет от Египет. Ще ги укрепя в Господа, и те ще ходят в името му, казва Господ. Глава 11. Отваря Ливане портите си, и огън да погълне твоите кедри, ридай кипари се, защото падна кедърът, защото и великаните са опустошени, ридайте дъбове васански, защото е повалена непроходната гора. Чува се глас от ридание на пастири, защото е опустошено тяхното великолепие. Чува се рикане на лъвчета, защото е опустошена хубостта на Йордан. Тъй казва Господ Бог мой, паси овците, обречени на клане, които купувачите безнаказано колят, а продавачите им казват, благословен да бъде Господ, аз разбогатях, и пастирите им не ги жалят, защото аз няма вече да прощавам жителите на тая земя, казва Господ. И ето ще предам човеците всеки му в ръцете на ближния му и в ръцете на царя му, и те ще поразяват земята, и аз няма да я избавя от ръцете им. И ще паса овците, обречени на клане, овци наистина бедни, и ще си взема две тояги, и ще нарека едната благоволение, другата вериги, и с тях ще паса овците. И ще изтребя трима от пастирите в един месец, и ще се отвърне душата ми от тях, както и тяхната душа се отвръща от мене. Тогава ще кажа, няма да ви паса, която умира, нека умре, и която загива, нека загине, а които остават, нека ядат плътта една на друга. И ще взема тоягата си благоволение, и ще я пречупя, за да унищожа завета, който сключих с всички народи. И той ще бъде унищожен в оня ден, и тогава ще узнаят бедните от овците, които ме очакват, че това е словото на Господа, и ще им кажа, ако ви угодно, дайте ми заплатата ми, ако ли не, не давайте, и те ще ми претеглят за отплата 30 сребърника. И рече ми Господ, хвърли ги в църковната каса, висока цена, за каквато те ме оцениха, и взех аз 30 сребърника и ги хвърлих в дома Господен за гранчаря. Изчупих другата си тояга, вериги, за да разкъсам братството между Юда и Израиля. И Господ ми рече, вземи си още принадлежностите на едного от глупавите пастири, защото, ето, аз ще поставя пастир на тая земя, който не се грижи за загиващите, загубените няма да търси и болните няма да лекува, здравите няма да храни, а месото на тлъстите ще яде и копитата им ще откъсне. Горко на невредния пастир, който оставя стадото, меч върху ръката му и върху дясното му око, ръката му съвсем ще изсъхне и дясното му око съвсем ще потъмнее. Глава 12. Пророческо слово на Господа за Израиля. Господ, който разпростря небето, основа земята и образува духа на човека вътре в него, казва. Ето, аз ще направя Йерусалим чаша на изтъпление за всички околни народи, също и за Юда през време на Йерусалимската обсада. В оня ден ще направя Йерусалим тежък камък за всички племена. Всички, които ще го повдигат, ще се изкилавят, а ще се съберат против него всички земни народи. В оня ден, казва Господ, аз ще поразя всеки кон с лудост и конника му с безумие, а върху дома Юдин ще отвори очите си, всеки пък кон у народите ще поразя със слепота. И ще кажат князете Юдини в сърцата си, моя сила са жителите на Йерусалим, в Господа Савоота техния Бог. В оня ден аз ще направя князете Юдини като жарава с огън между дърва и като запарено светило между снопове, и те ще изтребят всички околни народи и отдясно, и отляво, и отново ще бъде населен Йерусалим на своето място в Йерусалим. И Господ ще спаси първом шатрите на Юда, да величието на дома Давидов и величието на йерусалимските жители да не се издига над Юда. В оня ден ще брани Господ жителите на Йерусалим, и най-слабият между тях ще стане в оня ден като Давида, а домът Давидов ще стане като Бог, като ангел Господен пред тях. В оня ден аз ще изтребя всички народи, които нападат Йерусалим, а върху дома Давидов и върху жителите йерусалимски ще излея дух на благодат и умиление, и те ще погледнат на него, когато те прободоха,
и ще ридаят за него, както се ридая за единроден син, и ще скърбят, както се скърби за първороден. В оне ден ще се дигне голям плач в Йерусалим, като плача на Хададримона в Мегидонската долина. И ще ридая земята, всяко племе отделно, племето на дома Давидов отделно, и жените им отделно, племето на дома Левиин отделно, и жените им отделно, племето Симеоново отделно, и жените им отделно, всички останали племена, всяко племе отделно, и жените им отделно. Глава 13. В оне ден ще се отвори извор за дома Давидов и за жителите Йерусалимски, за да се умият от грях и нечистотия. В оне ден, казва Господ Савоот, аз ще изтребя имената на идолите от тая земя, и те няма вече да се споменават, както и лъжепророците и нечистия дух, ще отстърне от земята. Тогава, ако някой предсказва, то баща му и майка му, които са го родили, ще му кажат, ти не трябва да живееш, защото говориш лъжа в името на Господа, и ще го порази баща му и майка му, които са го родили, когато той ще предсказва. В оне ден ще се засрамят такива предсказвачи, всеки от видението си, когато почна да предсказват и няма да се обличат във власеница, за да лъжат. И всеки ще каже, аз не съм пророк, аз съм земеделец, защото някой ме е направил роб от детинството ми. Ще му кажат, а от какво имаш на ръцете си белези? И той ще отговори, от това, че ме биха вкъщи оние, които ме обичат. О, мече, повдигни се против моя пастир и против ближния ми, казва Господ Савоот. Порази пастира и ще се разпръснат овците. И аз ще обърна ръката си против малките. И по цялата земя, казва Господ, две части от нея ще бъдат изтребени, ще измрат, а третата ще остане на нея. И ще прекарам тая трета част през огън. И ще ги разтопя, както топят сребро, и ще ги очистя, както чистят злато, те ще призовават името ми, и аз ще ги чуя и ще кажа, това е моят народ, и те ще рекат, Господ е мой Бог. Глава 14. Ето, настъпва денят Господен и ще разделят награбеното от тебе сред тебе, ще събера всички народи на война срещу Йерусалим, градът ще бъде превзет и домовете разграбени. Жените ще бъдат обезчестени и половината град ще отиде в плен, но останалият народ не ще бъде изтребен от града. Тогава ще излезе Господ и ще се опълчи против тия народи, както се бе опълчил в боевия ден. И ще застанат нозете му в оне ден на Елеонската планина, която е пред лицето на Йерусалим към изток, и ще се разцепи през средата Елеонската планина от изток към запад, с твърде голяма долина. И половината планина ще отиде към север, а половината и към юг. И вие ще побегнете в долината на моите планини, защото планинската долина ще се простира до Асил. И ще побегнете, както бягахте от земетръса в дните на Озия цар Юдейски. И ще дойде Господ Бог мой и всички светии с него. В оне ден няма да има светлина, светилата ще се махнат. Той ден ще бъде едничек, известен само на Господа. Нито ден, нито нощ, само при вечер ще се яви светлина. В оне ден живи води ще потекат от Йерусалим, половината им в източното море и половината им в западното море, лете и зимата и ще бъде. И Господ ще бъде цар над цяла земя. В него ден Господ ще бъде един и името му едно. Цялата тая земя ще бъде като равнина от Гавон до Ремон, на юг от Йерусалим, който високо ще стои на мястото си, и ще насели от портите Вениаминови до мястото на първите порти, до ъгловите порти и от кулата на Ананиела до царските линове. И ще живеят в него и проклятия няма вече да има, но Йерусалим ще стои безопасно. И ето какво ще бъде поражението, с което Господ ще порази всички народи, които са воювали против Йерусалим. Тялото на всеки го ще изхилее, докато още той стои на нозете си, и очите му ще се стопят в дълбнатините си, и езикът му ще изсъхне в устата му. В оне ден ще произлезе между тях голямо смущение от Господа, тъй че един ще хване ръката на други го и ще почне да повдига ръката му против ръката на ближния му, но и сам Юда ще воюва против Йерусалим, и богатството на всички околни народи ще бъде събрано, злато, сребро и дрехи –
в голямо множество. Ще бъде също такова поражение на коне и мъсти, на камили и осли и на всякакъв добитък, който ще се намира в стана им. После всички останали от всички народи, които са дохождали против Йерусалим, ще дохождат от година на година да се покланят на царя Господа Савоота и да празнуват празник Шатри. И ако някой от земните племена не отиде в Йерусалим, за да се поклони на царя, на Господа Савоота, дъжд няма да има от тях. И ако племето египетско не потегли на път и не дойде тук, и то няма да има дъжд и ще го постигне поражение, с каквото ще порази Господ народите, които не дохождат да празнуват празник Шатри. Ето какво ще стане за греха на Египет и за греха на всички народи, които няма да дойдат да празнуват празник Шатри. В онова време дори до конските обори ще бъде начертано. Светиня Господу и котлите в дома Господен ще бъдат като жертвените блюда пред ултара. На всички котли в Йерусалим и Юдея ще бъдат светиня на Господа Савоота и ще дохождат всички, които принасят жертва, ще ги вземат и ще върят в тях, и няма вече да има нито един ханаанец в дома на Господа Савоота в оня ден.